беше много хубава вечер с балета. И няма да го забравя никога. Дори сега, като си помисля за сцената и за Лебедово езеро, свалям раменете и спъвам шията. Ще ми остана за цял живот. Новия номер го избрах заради огъня. Това, което съм правила с огъня, е да минавам така с пръст през пламъка на свеща. Признавам, че ме привлича. Избрах Ники, защото знам, че той най-вероятно ще е добър в това. Изглежда ми смело. Независимо каквото и да се случва, по-добре е да състезаваш с някой, който е много добър и да направите уникално шоу. И това да се хареса на публиката. Исак е опасен модел на съвършенство. Наистина, аз за 5 минути познавам се с него, си разменихме толкова неща от личния живот. Той ми каза, че иска да се ожени. Не знам дали той ще ме научи да се справя с огъня, но аз мога да го светоса. Да, номерът е кръстен лимбо, но с Исак си говорихме, че трябва да наблегнем върху огъня, след като той е предизвикателство за мен и след като ме пали. Лимбо, да, е седан. You wobble with your legs like this, and you are inside already. You see there's a space. When you just go down, you can land down like this. Then when you grab your ankles. Yeah. I understand. Okay. This is all the technique and all came from here. Yeah. Mm. So we're gonna try it. No, not now. We will try. Now she's going to try the fire, how to put it in the mouth to eat, and I hope she will be very confident and do this. Okay, here we go. Wow. Yeah. So, no, when you stay there, you are safe. You're not gonna bend. Okay, yes. When you stay there. I understand. I did it without thinking and I'm just, okay. But she's very confident, you know. And I was surprised when she just take it and put it, you know. Yeah, fire is good. People like fire show. Because every time people find fire dangerous. Опитвам се да преценя до каква степен мога да пипам огъня, без да се изгоря, доколко близо мога да стигна и само да не се получи като с пеперудата. Тя е привлечена от огъня, но накрая кривата изгаря. Сакън! Никой няма да изгаря. Аплодисменти за водача, генералното класиране, Яна Маринова.
Аплодисменти, аплодисменти за огнената хипарка Яна Лимбомаринова и нейния ментор, кандидат, женихът Лоранс Менса. Браво, Яна. Браво. Чакай аз. Докато говори журито, аз това ще се опитам да го изглася по хиляди начини. Слинкач. Ами, преди да поздравя Яна за този спектакъл, най-доброто до сега, което видяхме тази вечер, съм провокиран от парчето от филма Коса, което е едно от най-свободолюбивите парчета. Не знам дали знаете, уважаемо жури и публика, историята на самия Лимбо, как е възникнал. Много е странно. При 200-250 години са прекарвали робите от Африка към Америка с кораби и в трюмовете са ги разделили на жени и на мъже. Те са използвали тесните малки пространства да минават с този танц, с тези движения. Тоест, любимия е бил някъде там. Така че от тая гледна точка и парчето от Коса много ми хареса, но Яна, ти като изпълнение, просто по всички рискове, ти си шампиона. Ти си шампиона. Да. Елена? Да. Ами това е, какво да кажа, това е Яна. Много се гордея, че отново те виждам в страхотна форма. И всички ще те аплодират тази вечер, защото отново показваш какво могат българските актриси. На какво са готови да рискуват, Ники, да, ще го кажа. Да. Гълтата Йоган. Никога не съм предполагал, че двама души може да се забавляват по този начин. Трябва да го опитам вкъщи. Ще дойда да ми кажеш какво правиш. С А95 тайко достатък. Беше динамично, имаше напрежение, наистина пое всички рискове. Имаше огнено шоу, имаше спектакъл, както каза Ники. И това чакаме да видим от тук до края на шоуто. Само гледай, господин Балкански. Яна никога не е излизала от форма. Тя винаги е била огнената жена в това шоу. И смятам, че не й липсваше нищо в изпълнението на този номер. Дори с такава лекота си хапваше огъня, че просто аз си завидях. Господин Леопард, заповядайте при нас, Ники, да чуем какво мисли и вашия ментор. И ни от другата страна, да, вашия ментор. Лоранс Менса, здрасти, здрасти. Как се справиха? Good. А, сега сигурно... Добре, не, по-дълго го каза нещо. А намерихте ли си жена? Имаше някакъв анонс? Yeah, I hope so. She will find me a great woman. Надява се, че ще си намери. Обичам и аз го мога. Да го изпратим с аплодисменти. И ние те обичаме. Заповядай пак при нас. Страхотен си, страхотен си. А сега оценките. Господин Балкански. Няма как. Пак жените диктуват тая вечер. Моята точка е за Яна. 1-0 за Яна. Елена. Яна беше абсолютно доминираща на сцената. Точка за Яна. Аз бих заложил на това мило леопарче. Какво си последно? Друго огнено шоу и аз правя, но как да рискувам, когато не ми позволиха да паля огньове в залата? Нали? Това е друга тема на разговор. Аз мога тези неща. Но това е излично казано. Не ги показа Ники. Еми не ги показах, защото не ми ги каза. Аз лично ги изисках тези неща, но никой не ми каза да ги правя тези неща, защото не можело. Това, окей, това... Благодаря, смисъл, браво, не, те разбираме за риска, журито. Не, едва ли има човек, който да те... Човечета, аз исках тези неща, с гълтане на огън, с въртене на пръчки, с пръскане, не можело. Ники, аз мисля, че следващия път ще имаш своя шанс. Безмислено да коментираме следващия път. Аз се забавлявах. Браво на Яна, рискува. Тя няма косми, аз имам косми, нали не може да го направи. Може би от защита за крила на животните, да. Си забраняват те да гълтат окън. Както и да е. Господин Кънчев. Да, не, според мен ми звучиш като да се оправдаваш, но не. Вече след като си сключил това важно събитие в живота ти, си оправдан за всичко. Моята точка е за Яна. И с 3-0. Трета женска победа. Заповядайте на вашите места, Яна, Ники.